Сенов, родена съм в Австралия и уча в училище Професор Марин Дринов. Любимите ми предмети са човек и природа, компютърно моделиране и математика. Преди на 21 март ходихме в Техническия университет в София и на роболярито спечелих второ място. Дадоха ни грамота, медал и сертификат. Нищо не тренирам, много обичам роботиката, защото всички се забавляваме, програмираме роботи, спечелиме награди, ходиме на състезания. Аз съм на 12 години и съм от 5-я клас. Казвам се Ивана Тренева, родена съм в град Кюстендил и съм на 12 години. Обичам роботика. Любимият ми предмет е рисуване и математика. Казвам се Стефани Боянова, на 11 години съм, уча в Професор Марин Дринов, 5-ти класа. Любимото ми занимание е да тренирам и да играя с брат ми. Тренирам вече скокове на батут. Любимият ми цвят е червено. Роботиката ми харесва, защото с нея се занимаваме с роботи и ми е забавно. По-миналия месец бяхме на състезание във Варна и спечелихме един златен и един сребърен медал. Любимият ми предмет е математика и това. Аз се казвам Никола Милева, уча в основно училище Професор Марин Дринов. Моите любими предмети са математика и компютърно. Аз съм записана на роботика. По-миналия месец бяхме на Варна и аз печелих златен и бронзов медал. Аз мога да рисувам и да програмирам. Аз съм 5-ти клас и съм на 11 години.